Накрая да правя видео без никой да ме закача. Хареса ли ти моето рис гят видео, брат? Искам да ти дам един хубав подарък за това. Що ме ритна? Ти ми удариш, Амер. Ще кажа на мама. Защо само ме трепе? Да сложа шибаното тяло под кревата. Айде, сега ще го такувам. Не ме завирай. Не, брат. Не ме завирай вътре. Що звуча толкова тебе? Бузата ми проби цяла дупка в кревата. Искам да нямам такава буза. Що държиш тая джапанка така?